Също взе и чашата след вечеря, като рече: тая чаша е новият завет с моята кръв, която за вас се пролива. Тези думи носят огромна духовна дълбочина. Кръвта е животът. В Стария завет Бог казва, Левит 17 глава 11 стих: животът на тялото е в кръвта. Кръвта символизира живота, дарен от Бог. Когато Исус казва, че Неговата кръв се пролива за нас, Той всъщност казва: аз давам живота си за вас. Това не е просто жертва на болка, това е жертва на живот, за да може ние да живеем чрез Него. В Стария завет, заветът между Бога и хората беше скрепен с кръвта на жертви животните. Тези жертви само временно покриваха грехът. Сега, чрез кръвта на Христос, Бог установява нов и вечен завет. Не чрез животни, а чрез самият Божи Син. Този завет дава пълно опрощение и ново начало на всеки, който повярва. Коринтияни 11 глава 25 стих: взе също и чашата подир вечеря и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Искам да прочета и следващия стих. Защото колчем ядете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Кръвта на Исус очиства човека от грехът. Тя не просто покрива грехове, тя ги измива напълно. Това е духовното новораждане. И кръвта на Христос, Неговият Син, ни очиства от всеки един грях. 1 Йоаново 1 глава 7 стих. Когато вярващия приеме тази чаша, той участва в живота на Христос. Това е израз на единение между човекът и Богът. Вечна връзка, запечатана в Неговата кръв. Йоан 6 глава 54 стих. Който яде моята плът и пие моята кръв, ще има вечен живот. Кръвта символизира животът и прошката. Тялото, жертвата и единството. Заедно те означават. Исус отдава себе си напълно, за да ни спаси и свърже с Бога завинаги. Всяко едно нещо в Божието Слово има значение. Има ли нещо, на което вие все още нямате отговор? Пишете в коментарите, ще се радвам да го разгледаме. Последвайте ход за още интересни видеа за вярата и нека Бог да бъде с вас. Амен.